И здравейте на всички, които ме гледате, здравейте, аз съм The Tiger Boy 235 и съжалявам, че отдавна не съм снимал клип. Ама се завръщам и правя нещо смело. Да, както виждате... Да. И както виждате, това е първият епизод на Roblox. И като предизвикателство, аз влизам в женската туалетна. О, верно ли? Не, това е женската съблекалня. Чакай. Мисля, че знам къде си. Аз толкова се чудих къде си. Ето та... О, коня Чочо! Това е коня Чочо! Да, бе. Как мина през мене нахално. Виж. What is the fox? Ding, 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 ding. Моля! Моля! Моля? Нещо бъркам ли? Не. Аз как да си купя тия работи? Не можеш? Нямаш пари? Welcome to Roblox School. Дрън. О, батута. И както виждате, както и в миналия ми профил, аз си бях червен. И си оставам червен. Миналият ти профил, миналият ти канал беше червен. Да, ли? Това ми е и нов профил все пак. Как да стана от това нещо? Къркълпи. Аз мога да летя. Къде си? Така. Ти не знаеш къде си позна. Ето се. Виждам. Аз Летя съм ли? на батута, да. Аз съм на батута и е... Пеперавру! И съм червен. Качвай се на мене. Качвай се на мене. Дай! Раз! Два! Аз разнасям панички. Аз разнасям панички. Омри, бе! Панички. Аз решил да съм приближен до компютъра, да ви отрепвам ушите малко. $50 за къща. Гледай си работата, аз съм беден човек. Аз имам 940. Моля! Моля! Едно кафенце. Завиждам! Завист! Дай. Колкото си искаш, ела. Добре, айде да правим нещо по-различно, като да ме научиш как да си... Моля, какво стана? Не, наистина, кажи ми как се прави, защото няма хората да гледат. Кое? Как се напикаваме от смях. Кое как се прави? Добре, ще ми покажеш ли... О, имам кола! О, вярно. Как да я спауна? Спаун. Пяу. Махни я тази бричка. Аз нямам по-хубава! Аз имам. Мех! Готината. Кола. И телефонче си имам. Моля! Абе, каква е тази бричка, бе? Влизай при мене. Цъкни върху своята кола и цъкни remove. Аз те взимам с мене. Ама ми предстои време, докато караш насам-натам, ми покажи как да си взема такива работи като тебе. Те са скъпи, похарчих някъде към 2000. Лол. Окей, може да се почакам малко, но все пак ми покажи откъде да си взема. Има и някои по 100. Добре, покажи ми просто. Добре. Искаш ли после да ти дам ховерборд? Добре, дай ми каквото искаш, само сега ми покажи как да си взема някои неща. Това е моята къща, червената. Окей, браво на твоята къща, моля та. Аз те карам, да. Ето, там е. Ама ти ма кара, ама то са... Какво? Нещо не загрявам, какво стана тук? От ей то с магазина и тук. Тук можеше да се бяга, вярно. Но с контрол. Да.
Искаш ли да видиш нещо? Hey, welcome to Can you buy some gear? Какво да цъкна? Първото. Окей. Сър. Гле. What? 3750. Моля! Моля! Моля. Че, Едно добре. кафенце. Това е приемливо твоето... О, нов скейтборд. За 100 събирам 100 за нов скейтборд. Аз сега ще дам по-хубаво нещо. О, ховерборд на дъшвама. А мога ли да си го прибера? Да. Окей. Control P. Отстрани ти излиза. Control P. И той за винаги ли ми остава? Не. Само докато не си го купиш. Добре, ами... Добре. Inventory. Не това бе. Окей. Нещо тук. Как да го махна тия работи? Goodbye. Как се такоше ховър... колко струва ховерборда, явиш? Ами, ако мога да си затворя телефона, разбира се. Какво? Т. Какво да цъкна? Р. Т. Т. Окей, благодаря. Сега, как да видя на кое да цъкна? На първото. Тъй. Винаги на първото. Иди надолу. Той има... Колелото колко много струва? 300! Окей, това е приемливо 300. Това пони е много скъпичко. Понито не дей си го купува, то е бъгнато. Бъгаво пони, бъгаво пони. То може само на земята да върви. По принцип трябва и по космоса да върви. По въздуха. Ами аз не виждам нищо интересно. Ще си избера това, ховерборд, това за летящото или нов скейтборд. Или къща. Яко? Какво каза? Нищо. Аз ще си поджиткам малко с твоето ховерборд. Тъй, уехей! Аз ще поджиткам малко за смъртно. За втория епизод може да влезем в Grand Blocks Auto. На които сме развити, аз поне. Айде подробности. Подробности. Аз ще купя една хижа. Може да си купиш хижа? Да. В Grand Blocks Auto? Не в Grand Blocks Auto, тука. What is the fox saying? Ding, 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 ding. Вау, играл съм 10 минути тук. Аз карам прав. И краката ми са на гумата. Окей, хора, като традиция в първия ми канал, аз винаги за края на клипа ходих в клуб Red и си поръчвах нещо. И тук ще трябва да ни става традиция, защото сме червени хора. Окей, ще мине време докато... Окей, успях. Вау! Ако не се блъсна на 100 места, не знам. И аз не знам. Гледай го, той глеста... Контрол P. Много са гадни глестовете. Хора, ще се видим след малко. Аз искам пошанка. Те хора избрахме Блокси Кола, което не знам какво е. Каза ги тайтъм. Кока-кола. Окей, хора, явно това ще е Кока-кола. Пи! Знам. Хора, от всичкото това разбрахме, че това е 2016 логика. Просто пия. Ами, лайк, сабскрайб.